Здравейте из прогнозата за времето. Днес денят започва със слънце, но постепенно облачността ще се увеличава и отново ни очакват валежи от дъжд. Те ще са главно в западните и централни райони от страната ни, дори са възможни и градушки. Температурите днес малко ще се понижат и очакваните максимални стойности са в интервала между 27 и 32 градуса. В района на София за дни очакваме да бъде около 28 градуса. Налягането е по-високо от средното за месеца, но бавно ще се понижава. Край морето денят започва със слънце. След обяд там ще има облаци, но вероятността за валежи е много малка. Остава топло, с въздуха до 29 градуса, а морската вода ще е около 25-26 градуса по южното ни Черноморие. В планините до обяд предимно слънчево време, след обяд с развитие на купесто дъждовна облачност и валежи от дъжд. Валежи от дъжд се очаква днес и в Европа. След обяд ще завали в северните райони на Британските острови, също така в района на Германия, Полша. На по-голямата част от Западна и Централна Европа времето остава слънчево и топло. Слънчево ще бъде и на Апенинският полуостров, както и при нас на Балканите, макар че на Балканският полуостров след обяд ще се заоблачава и ще има превалявания от дъжд. През почивните дни в страната ни очаква чудесно време. Предимно слънчево с дневни стойности около 30-35 градуса в неделния ден, когато ще е по-топло. От понеделник обаче ново заоблачаване и превалявания от дъжд. Температурите малко ще се понижат. Това е за сега от мен. Желая ви хубав ден!